аплодисментите високо! Благодаря на TC World, Варна. Аз сега ще ви така ще ви направя сега в редиците. Леко ще се влея в системата. И така, искам да попитам журито и да започна с Асен. Варна, след това изпълнение, остава ли танцовата столица в България, според теб? Варна си е танцовата столица. Пичове, вие направихте жесток спектакъл. Страшно много ми хареса, наистина. Но успяхте да ме развълнувате. Много силно. Браво. Ваня? Това представление, което гледах преди малко, просто няма нужда да се коментира, според мен. То говори